Месечна прогноза за Михайла през януари. Знаем, че тя е на 21 години, работи и е щастливо обвързана. Очакват я много задачи и отговорности, с които обаче обязателно ще се справи и то успешно. В любовен план ще бъде любов, страст, удоволствие, а за да бъдат категорично хармонични и щастливи отношенията й, следва да се отдаде на страстта и да има повече движение, с което да изкарва натрупаното напрежение във връзката, а ако случайно има конфликти, смело да защитава вижданията си. Очаква е стабилно психоемоционално състояние, радост, оптимизъм, удовлетвореност. Повече време със семейството е силно препоръчително, за да го поддържа. В кариерен план ще бъде възнаградена според заслуженото. Знаем, че шефката й е перфекционист, затова следва да прояви компромис и за да е напълно удовлетворена от работата си, трябва да работи упорито и търпеливо, за да пожени успеха си. Препоръчително е да прояви стабилност, лоялност и постоянство, тогава ще бъде подобаващо възнаградена. Общия фон дава лекота, бързина и успех в начинанията, бидейки щедър, раздаваща се на максимум, помагайки или приемайки чужда помощ при необходимост. И за да бъде максимално удовлетворена от месеца, време с семейството. Ако и ти желаеш месечна прогноза, не се колебай да ми пишеш. Чао!